Здравейте, сладури! Започваме отново стрима. Днес ще направим последните мисии на играта и ще досъберем всичко останало. Останаха, мисля, 3 мисии. Последните 3. Разбира се, финалната най-трудна. Преглеждаме какъв е първия секрет. И започваме да ги събираме. Също чаленджите, не трябва да забравяме чаленджите. Манкабъс с пистолет. Добре. Как Димана с един шот. О, това ще е трудно. Може би. И 10 демона с варелите. Бре. Бре. Руните. Останала ни е само последната. Максимум. Абе, ще сме направили всичко? Преди да завършим играта, ще сме събрали, направили всичко, минали всичко. Така че... Ето първия секрет. Аха, как ме уцели?
Е, нямаме голям избор. Това е последния Argent Cell. Хора, нещата си отиват към приключване. Добре, влизаме. Това с тия варели. Насам, насам. Аре тука, аре тука, насам. Още трима. Да си вземем от тези. Приятни 5. Започнали сме това. Приятни 5. Нещо са дигане от тия. А, ей, това трябва да се направим. Оле, имахме възможност да го направим. Нищо. Има още. Пак
Ау. Тука поне ще си направим другия чалънч, само малко трябва да се организираме. Той е третия, къде ти скочи, пък беше много изненадващо. Готови сме и с това. То може направо с... Може направо с BFG-то да го направим. Ама искам по другия начин. Къде си? Гледай го сега. Ето! Стана. Ето и не са брои за глава, добре. С чаленджите сме готови.
Ей! Още два хедшота. Видяхме им сметката. Събираме черепчета. Жълтички, синички, зеленички, лилавки, розовки, всякакви черепи да са. Сега започва голям бой. Тук е тясно, имаше гадни енемита. Предния път като го играх, абе, повтарях си го няколко пъти.
Той не го убивам, защото искам с другото оръжие да му направя хедшот, обаче ако не го уби при това. Найс. Дестройд. We are getting better, guys. Още един? Още един хедшот ли остана? Да. Okay. Whatever you say, bro. Oh. Докато си намеря къде са ми копчетата и са търкунах. Easy. Имаме точки. Трябва да убиваме импове с бомбичката на пушката. Изи. Вайса обаче. Кое да е следващото? Това ще го направим и това оръжие ще е готово. Това не сме го отключили още. Кое беше по-трудно? Ето това май. То пък нямаме точки за него. Нищо. Не го ще направим. Ей сега ще станат точките.
Това беше последния weapon upgrade и с оръжията сме готови. Само трябва да минем чаленджите за тях и да си дигнем точките също. Охо. Занимавам се да правя чаленджите. И малко се разсейвам. И ме убиват с това време. О, заклещихме са нещо. Има някой зад нас.
Кратос много издържа, бе. Трябваше да умрял. Само минавам. Направих, избързах. Дай сега го правим, стига толкова. Те имповете почти станаха 20. Станаха ли, колко станаха? Айде още 8. Правим го, правим го, правим го, правим го. Правим го! Ей! Пари ми го учете. Само минавам.
Дай тоя живот. Какво стреляш тоя лазер, а? Яко ли ти е? Лейзър бой. Тук и го докарахме до следващата битка. Пиво ли сме? Пятни шест точки. Добре. Цели. Но беше близо. Две точки. И последните три.
остана да се сбим с някой. После дойде в повече. Ява. Boss fight.
две на едно. Так, тим батъл. Охо. Много здраво удря. Крашнахме. Играта крашна. Играта крашна, гайс! Браво! Е, нещо такова трябваше да се случи, все пак сме на финала. Някак. Без някакви изпълнения. Я да видим сега. Какво ще се случва? Са минали мисията, пак би трябвало да не. Но нищо не се знае. Тук щат са. Я хапнем една сладка пък. Другото.
Е, добре сме. Задържава достатъчно, да не мога да стигна до него. Айде, вземайте. Не обичам да почват да се случват странни неща, дето едно на милион. Ще го застрелям аз и той е избутама, заклещима, имаше ръб там, тия огради и не мога да изляза да му направя финиша. Не е кой знае какво, ама са работи дето... А, и играта дето крашна предния път. Ето и са... Неща, които не се случват. И като започнат да се случват едно след друго, не е много весело. Ама продължаваме следващата мисия. Мисия 12. You have the crucible, and with it the means to contain the power of the well. We have a plan to send you there. Vega will walk you through the process. Имаме 10 точки. 6 ни трябва за това. Следващото, което ще вземем е това. Днес приключваме с всичко. Събираме... Те секретите не останаха много. Точките. Спираме точките, дигаме чаленджите и тогава правим последния бос и пишем Nightmare Run за приключен. Трябва да стрелям импове. Бре! Писа чаленджите. То с пушка ли да ги стреляш, glory kill или да им правиш, трябва има достатъчно. Три демона с една фраг граната, добре. Добре. Само трябва да намерим бензин за резачката. Чаленджите са 5 различни glory kill на импове. Три демона с една фраг граната и како диман с резачката. Това е това.
Гледаме къде са секретите, да не пропуснем нещо. Може за някой чалендж е сега, като минем тази мисия. За някои чаленджи да се наложи да преиграем някои от мисиите, за да си додигнем оръжията. Да, ама то ще стане ясно. Преди да минем последната. Вега е компютъра, който управлява всичко и за да имаме достатъчно енергия да влезем пак в Ада и да ги довършим там тия, което е останало, трябва да го изключим него. И той това обясняваше, че ще ни помогне да свършим тая работа. Good guy компютър. Hello. Аре, трябва има още. Ево къде са катерите. Ей, ела тука. Оп. Скачай долу. Скачай долу. И тоя. Ай, стигай, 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 трябваше различно. Може би трябваше да застана зад него.
Нищо, един не е проблем. Те някъде по картата ще намерим още един. Да си нагласим фраг гранатата. Each termination point is protected by an electrified field, but you should survive the surge. Добре. И това не е различно, ей! Я да рестартнем. Може би ще направя единия чалендж и ще рестартирам за другия. И те става добре. Не знам кой финишър не сме им направили. Ще пробваме докато стане. Готови сме. Сега другия чалендж. Малко е ограничаващо, докато енемитата не са лесни и докато се мъчиш да направиш чаленджите си е малко ограничаващо, но поне единия от мисията го направихме. Може да пробваме и това да направим. Само ако се посъберат.
Още един. О, ето те. Браво. Аркео и Мидиер. Хващай се. Имаме Power Up. Танжите сме ги направили. Имаме ли бензин? За какво ги имам? Трябва да имаме един. Мисля, че сега трябва да се появят поне един бама. My vital operating systems are now vulnerable. I recommend destroying my cooling system first. This will accelerate the destabilization process. Оп, ето ги. Само трябва да се приближат. Let's go! Този ми трябва, този където подскача, ми трябва. Ще видим как ще станат нещата. О, не. Красам с грешния атачмент. Добре. Едно по едно ще ги отметнем всичките чаленджите. Не уцелих. Поне ще смени атачмента най-накрая. О, ето те. И той не е хедшот, добре. Не знам.
за това какъв е чаленджа. Оф, добре. Трябват ни 6 точки. Може и да успеем. Може и да успеем. Ама той няма да успеем. Да, е руба. Трябва на някакво лесно място, където има един орб, де ти пълни живота и армор отгоре. Това не трябва. Даже не го ползвахме тоя Power Up. Като се мъчихме да правим чаленджите. Ще се върна, защото should you find yourself caught in a level 3 demon contamination event, it is important that you remain calm. A tier 3 fellow wouldn't panic, and neither should you. Unlike everything else in your life, your work here matters. Weaponizing demons for a brighter tomorrow. Hey, продолжаем нататък. Should you find yourself caught in a level 3 demon contamination event, it is important that you remain calm. A tier 3 fellow would
Още един. Ариде! Ариде! Ей, тъй като стане. Weaponizing demons for a brighter tomorrow. Дърпай! Може и да съм намерил място, където да направя последната руна. Ама нека видим. Дали ще стане пари, си го мисля. Да, хора, е така. Само трябва да умрем 10 на пъти. Не са 10, 6. Ама, да. Още 6. Access granted.
кажеше сега да опитам да се метна без да спирам на тръбата там. Директно тръпа. Ей. Супер удобно място. Ей, това ни трябваше. Това няма как да стане по-бързо. В принцип, руната е 12 пъти, мисля, чай, то пише. Да, 12 пъти да си максниш армора. И... по принцип може, мисля и с обикновените, ама на Nightmare никой няма да остави да събереш толкова с армор. Това дето са пръснати по земята разни плочици и той дават по едно, две, големите жилетки, където са зелените, дават 50, мисля. Трудна работа. И така, остава единствения вариант, ей тия орбове където са, където ти пълнят и живота и армора. И това е начина 12 пъти да вземеш такива, като докато когато отключихме руната, тя е една от последните, в играта има орбове, ама не са чак толкова много и дигаш, ама примерно ако сега не го направим той, ще трябва да минаваме някаква друга мисия после, да повтаряме, преди да убием последния бос. Защото искаме да дигнем всичко преди да приключим играта. И това е много удобно място, защото... ей, това се случва. Иначе трябваше да преиграваме някоя друга мисия, където друга секция, където има такъв орб. И смятам, че по-бързо място от това едва ли има. Това е просто мяташ се, вземаш го и продължаваш. Имаме 7 точки. Това ги направихме. Това го сменяме. Това е почти готово. Това е почти готово. Единственото, което ще ни остане, е това. Ами може би няма да се наложи да дори да преиграваме други мисии. Тези неща би трябвало да се случат до... преди края на последната. Трябват ни само 6 точки. Не 6. Повече са. Повече са. 3 точки и те после тия стават 6. Трябват ни 9, мисля. Да. Нещата вървят доста добре. А, така. Лягай да спиш. Ето. По нас. Поправиш ли тая руна, да я оставим ли? Тая руна, амото ни става... безкрайно, когато имаме над 100 точки армор. Което е яко. Тази е... не умираме. Нещо като Second Wind
ако сте играли там Borderlands и други подобни. А това ни дава BFG Ammo. Мисля, че ще си останем с тия. Може тая да сменим, ако нещо се озорим, ама то на този етап. За малко да се метна пак. Не видях дупката. Взехме играчката. Екшън фигурката. Следващото е някакъв дата лог. Early tests of Vega's protoplasmic circuitry showed temperatures exceeding 1.2 megakelvins, 173 times hotter than the surface of the sun. To contain this heat, a massive supercooled structure was built to house Vega's miles of circuitry and millions of processing centers. You are looking at the only absolute zero cooling system ever constructed. It took years to perfect. Destroy each of the four coolant generators. Once they are no longer functional, my primary systems should begin to melt down. Това и ще направим. Но след малко. Тук е шанса да направим този чалендж за това оръжие. А този какъв е? Ууу, ти... Ти ще отнеме време. Няма да го правим тук обаче. Да. Само тая картечница, миниган. Айде бе. Готови сме.
Ей! Трябва да има още едно. Къде сте, бе? Оп! Бензин за резачката. Да, намерихме. Искам да се хвана от първия път. Не, има асансьор. Дали не можем да се качим? Трябва да можем. Да. И тъй става. Но са ни сложили асансьор. Е, какво направихме? Майсовска работа. А ти първият път не наметна там, ей! Да. Ами скочихме по различен начин. Затова така. Къде е следващия секрет? Направихме с оръжията. Ей, това трябва да направим. И това, ама първо това да го отметнем. Ей! For
О, не, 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 не. Удари. Къде се взе? Още ли има ела? Добре, продължаваме напред. Да посъберем малко живот. Къде има? А! Тук някъде трябва да е следващ. Я секрет. Да. I am losing memory capabilities. Control room watches are minimal. Once Vegas Core is destroyed, the vacuum of energy will pull you back through to hell. We have your destination set to the well's location. Now use the crucible to power it down. And the portal here on Mars will be closed permanently. They will not allow access to the well without a fight. But I'm sure that's what you're looking for, isn't it? Hmm.
Това беше 12-та мисия. Наближаваме края. Не, 6-5 точки. Да. Пересе хедшот кила. Ще трябва да си поиграем малко. Първо тоя чалендж. После... Остана ни даже една излишна точка, какво ще я правим? Два барона в хела с един шот. Добре. Това Switch секретите. 25 демона с BFG-то. Той няма да е проблем. И да почваме с секретите и полека-лека да вървим напред. Що съм мятам? Да, ще разберете. Headshot, добре. Айде да ти дойдат и приятелите.
Ела, бе! Добре, сета, давай. Трябва да ги направя тия чаленджи тука. Айде! Той е готов. Метнахме едно от оръжията, е готово. Не. Няма да е на тая арена, на друга ще. Минаваме.
Няма смисъл да си губим времето. Тук енемите са тежки. И реално не останах само тия двете. А е добре. Ама онова са 50 headshot kill-а. Или 50. И точно какво ма условие? Трябва с детонацията ли да ги убия? Да, Ела, само искам да си поговорим. О, дед. Стигнах до него. Ако има още един, щяхме да ги съберем, ама ня. Ей го, сега ще се появиш, нали?
малко се появяват един по един, ние ще се обърка. Айде. Едно зомби не ми върши работа, трябват ми поне две. Три, всъщност поне три. Леко, бе. Ай, съберете са трима, бе. Още един. Няма ли да се намери? Това ми харесва.
Тука ще го направим. За да може после да си караме битките спокойно. И после ги запупваме само с Heavy Machine Gun-а. Хедшоти. Той то. Тука. Насам. Следно. Подбираме си нещата този път, защото продължаваме. Къде сте, бе? Тука? Насам?
Taip. Следует что? Стало не само хедшот. Хедшот, ама я чаленджи. Той ще си стане. И тия трябва само да не се паднат. Да видим къде са бароните. Освен да вървим по главната мисия. Само да намерим къде е пътя, ей тук. Тук ли е чекпоинта? Майко. Играта ни помага да си направим и другия чалендж и повече да не се занимаваме. Да си ги бием спокойно. Ще си вземем армора, някак. И защо не ги броиш за хедшоти? Те са целите една глава. Играта играе нечест.
Oh. Oh, почва. Мол, трябва да го направя. Мога да, да играя с друго и полека-лека да ги правя, обаче не мога. Трябва да станат сега. И са още само 19. Стига блъска, бе! Стига блъска, бе! Ох, трябва да разкарам тук. Эй, нагляр. Стават хедшотите полека-лека. Охо! Добре. Прайс хедшот, те ги сцепваме. Останаха ни колко? 7-8? Bye. Кто не мил брои, добре. И той не мил брои, добре. О! 10. Добре, още 10. Айде, пускай ги. Къде е тригъра?
огне. Направихме ли ги? Не сме ги направили, ама вече няма да го гледаме. Два хедшота се някъде ще станат. Няма да ги търсим. Айде! О, един! О, почваме ги. Леко, бе! Що ми го броиш, бе? Skull Switch Secrets. Дали брои Skull Switch-а или Secret-а? Дано брои Secret-а. Добре. Готов, добре.
наближава края. What? Що се затвори? Да изляза. Това ми трябва повече. Това ми трябва повече. Това ми трябва. А, не. Ето това. След като дигнахме всичко, си нагласихме атачментите, които харесваме повече. Стана само. Само малко. Само малко, момчета! Стана само малко. Ей, тия... Тичат. Плескахме му главата, направихме я мека. О.
Какво се случи? Някой една нацепи яко. Anyway, we start again. He must not be allowed to leave them. RKO in mid-air. Право засили се на блъска, ама и му се получи. Само няма да ме ръмжиш. Главата мека. Оле, барона. Значи ми трябва два, що не са два.
Oh. Сега беше само един барон в Хел. Приятни два. Вероятността сме да са били два и да сме убили единия без да искаме е много малка. Така че би трябвало да няма проблем. И щом играта го иска като чалендж, трябва да го е предвидила. Е, там отиваме. Пет светят очичките. А, тук имаше два барона в Хел. Май. Би трябвало, то също с някъде друго. Ама доколко си спомням, бяха тук. Те малко си приличат руините и мислех, че напредната са два барона в Хела, а явно са тук.
Забавното е, че ако не успеем от първия път, трябва да ресетваме целия файт. Защото те са на края. Ето ги. Убих ли ги? Не. Аз ги убих, ама играта каза не. Ресет. Два бяха, бе. Бяха два, даже един до друг. С един шот. BFG-то са брои за един шот. Да, тука... Тука е така. Тука е така. Как се сез от мен, бе? Ей! Кавам ви, винаги зад мен. Падна му крачето. Ей. What? Снайпер! Можеше да е друг чалендж. Да не...
Точно такъв. Да ги чакам аз тия двамата да ми се съберат, че да ги убивам с ваншот. Ей, лиглювци. Нещата не са добре. Гео как стои на стената. Спайдърмен. Как ма снайпна, само се завърта и... Това е един шот, защо не ми го зачиташ? Буквално е един шот. Какво искаш от мен? И той файта свърши. Трябва да се фърля от някъде сега. То няма откъде. Ей, майка ти.
Да, видим какво става. Два пъти ги убивам с един шот. По принцип той са брои. BFG-то са брои. То си е един шот. Ами, пробваме докато стане. Ще видим зора. Ей тия снайперисти. Хитскан. Той мята го и е в тебе. Не винаги.
Не е добре. Не е добре. Аре тиче, бе! Запънах съм на всеки камък. Колко има, бе? Дед! Разбира се! Как да ги нагласят двамата, докато има 1000 човека? Два пъти ги убих. О, фаш! Не започвам, добре. Два пъти ги убих и двата пъти не го отчете. Колко пъти трябва? И това е цяла битка, за да се спаунат изобщо да пробваш. Глупав чалендж. Абе, дори не съм знае кому удря, кой са малко? Не, той... Няма, дори не са хвана. Аз... с какво се боря? Умирам.
О, да! Направихме го! Хора, играта го отчете. Три пъти за щастие, от третия път стана. Не мога да повярвам. Събрали сме всички секрети. Боцкаме тук последния... Последното там, от е. И запукваме последния бос. На мушката стопка, айде! Само да прегледаме всички руни. Всички апгрейди на костюма. Всички оръжия. Всички секрети и те нататък. Време е за последния бос. Ай. They promised me so much. Оливия са я излагали. Обещали и толкова много. Тъй като не знаеш кой разслушаш. Добре, започваме. Близо, близо. Напредвам.
Ооо. Толку облизу. Как реши да смениш атачмента? Не стана ясно. Кликнах, смени, тръгна да сменят. А, бе, стой. Какво правиш? Защо пак? Ей, не мога да оцеля. Добре. Стягаме се. Просто натискам копчетата до тия, които ми трябват. Не знам. Не оцелвам.
Не. Не, умираш. One. It's over. You stopped the invasion and closed the portal. But it's come at a price. Argent, Vega, this entire operation. You see, I've watched you work, come to understand your motivation. You think the only way is to kill them all, leave nothing behind. And you may be right. But we can't just shut it all down. Without Argent energy, it will be worse. I don't expect you to agree. But with this, we can continue our work. I am not the villain in this story. I do what I do because there is no choice. Rerouting tether coordinates complete. Our time is up. I can't kill you, but I won't have you standing in our way. Until we see each other again. Това беше Doom 2016 на Nightmare. Всички секрети, всички апгрейди, всички чаленджи в един рън. Страхотна игра. Играта е много добра. Следващите дни там, когато ще има следващ стрим, много е вероятно да играя Doom Eternal. Ние не съм е играл въобще, там пускал съм я само за малко, но не съм е играл и там ще е интересно. Ще видим разликите между Eternal и тая. Ще видим новите оръжия. Аз все пак съм гледал разни клипчета. Абе, предстои ни нещо интересно. Също може евентуално някой стрим да се опитам да мина тази възможно най-бързо, след като вече имаме всички апгрейди и всички неща, няма да спираме и да търсим секретите, просто с максималния гиър да видим колко бързо можем да минем през играта. Това също ще ми е интересно. На мен, надявам се и на вас. Пак
пак ще е на Найтмер, няма смисъл по ниските трудности, защото посвикнали сме вече, може да се каже, на Найтмер. И на по-лесното, да, може да пробваме да видим колко бързо ще минем през някои от по-лесните трудности, но на мен ще ми е по-интересно да видя на Найтмер колко бързо мога да мина през играта с апгрейднатите оръжия. И да, като цяло за сега е това. Doom Eternal, после ще видим. Има доста игри в списъка, които си струва да се играят и да се гледат. Но в момента сме на Doom. Нека изгледаме крейдите до край. Все пак хората са постарали и им се е получило. Дума е чудна игра. Просто всеки, ако има възможност, трябва да изиграе поне веднъж. Ай, някак, трябва да ги оставим кредитите да ролнат. Като за финал. Също стримвам Warframe от време на време. Ама Warframe по-скоро напоследък стримвам като излезе някакъв нов квест. Защото си струва по историята там. Малко по малко струва си квеста да са стримни. Иначе стримвал съм и ей така тичани из мисии това, ама Warframe си е гранд като цяло. Трябва да се повтарят едни и същи мисии, ей такива неща. И ние стримвам много често, като изключим квестовете. Те предстоят да имат доста нови неща, може би там също ще е добре да се стримнат. По-скоро то, какво да е добре, ами ще е интересно да се стримват, да се гледат. Cuphead. Може през Cuphead да минем някой ден. Играл съм я, минавал съм я основната игра, ама те нали направиха някакво DLC и от DLC-то съм играл. Абе, поиграх малко, ама не съм го минал още, защото абе, не е много лесно. Мисля, че съм минал там 2-3 от босовете. То, нали, основно са босове, всъщност. Ама не съм го завършил. Като го завърша и там може да се изиграе цялата игра. На 1-2 стрима. Дума на мен ми беше много интересна. Аз за първи път я играх, може би... Абе, преди
няколко години, не веднага като излезе. И ми беше много интересна, ама тогава я минах на по... на трудно да речем. Те, нали, си имат там разни имена, ама отговаря на хард. Също и на по-ниската трудност там. Абе, на ниските трудности. На Nightmare бях минал само... и на Ultra Nightmare бях минал само едното ниво там, първото, защото имаше някакъв achievement или нещо от сорта. И ми се доигра, канех съм много време да изиграя Doom Eternal. Ама то така си, минаваше времето. И сега пак се реших, че трябва да изиграя Doom Eternal. И си казах, айде, то мина доста време, дай ще изиграя... обикновения, да си, хем да си припомня, хем на по-висока трудност, и след това ще започна Doom Eternal и така и ще направя. И ми беше пак ми беше интересно, въпреки че съм минавал може би 3-4 пъти да се събират, пак ми беше много интересно. И то на Nightmare си е мъка, особено в началото, като нямаш апгрейдите. Първия ми рън на Nightmare имаше места, където... абе... 4, 5, 6 пъти се повтарят. Защото... е трудно. И забавното е, че сега втория път, като минавах на Nightmare, сега на стрима, имаше места, които... ги минахме от първия път. А други, които на предния Nightmare Run не ми бяха особено трудни, поне се случи да ги мина от първия, втория път, сега ги повтаряхме 7-8 пъти. Същото имаше някои секции от играта, като я минавах на по-лесните трудности преди години. Имаше места в играта, където абе, беше голям зор. И си мислех за тях, викам сега на Nightmare, като стигна до там, сигурно няма минаване. Обаче се оказа, че веднъж като съм ги минал, въпреки че е на по-висока трудност, това, че съм ги повтарял на по-ниската и съм научил кое къде е долу-горе, помага. Помага, защото много от местата, които ми представляваха някаква трудност на по-ниските на по-ниските трудности, сега ги минах първия път, като минах на Nightmare, ги минах от раз. И сега примерно такава беше секцията, където с охлаждането. Там 12-та мисия. С охлаждането, където трябваше да щупим охлаждането и те се спамват много енемита. Това беше, запомнил съм го, много трудно ми беше. Отивам, чупя едното, те ме убиват. На Nightmare, като я минах, щупих и трите наведнъж. И четвъртото, докато притичам, нали, щупих и четвъртото. Нещо подобно и сега, като я минавахме мисията, беше. И се справихме с енемитата доста по-бързо, като изключим това, че правихме някакви чаленджи и трябваше да повтаряме, да ресетваме, занимавахме се с това. Иначе самото минаване на мисията не беше проблем. И също последния бос, на по-ниските трудности, абе, мисля, че пак имах някакви затруднения там, нормалното, може би съм я повтарял мисията някого, не е самата, нали, по мисията също, ама конкретно за последния бос, мисля, че съм я повтарял няколко пъти, ама не е кой знае какво. На първия Nightmare стоях
Не знам, сигурно. Може би час ли ми отне. Пък и може малко повече. Докато я убия. Леле, не се даваше. Ама сега сравнително бързо. Сравнително бързо се справихме с Оливия. Оливия, която се превърна в рак. И нещо подобно. Обещали и вика някакви работи, ама излагали. Ти на демони ли ще вярваш? Смятай. Заблудила се жената. За Doom Eternal гледал съм някакви клипчета, въпреки че всичките тия години съм се опитал максимално да не си издам твърде много от играта. По-скоро разни геймплей, също може да се каже обяснение за играта, ама не е нещо, което да ти разкри твърде много. И смятам, че съм се запазил да не съм си издал твърде много от самата игра и ще бъде интересно. На мен ще ми бъде интересно. И ще видим. Пък и сега, като сме изиграли Doom Day 16 на Nightmare, имаме подготовка. Подготовка за Doom Eternal, защото това, което знам, че е доста трудна. Също доста нови механики има. И ще видим как ще бързо ли ще се адаптираме, ще ни отнеме ли време повечко. Знам, че енемитата имат нещо като слаби точки. Примерно имаше някакво еними, където може да му гръмнеш оръдията, които има там на гърба си или където бяха. И като ги гръмнеш, то вече не те стреля. Почва да прави други атаки. И в зависимост, нали, какви енемите има и какви са им слабите точки, там можеш да си направиш файта по-лесен или по-труден. Нещо такова. В общи линии, нали, на базата на оскъдната информация, която имам, защото съм се опитал да не си издавам твърде много. Само от тук, от там разни неща. За да може, като започнем да играем играта, сами да си открим какво има, какво няма и кое как става. От така е по-интересно в повечето случаи. Дълги кредити, много хора са работили над играта и конкретно за тая игра са справили доста добре. Аз по принцип не съм най-големия фен на first person шутерите. Не, че не ги харесвам, не, че не съм фен, аз харесвам всякакви видове игри, но повече предпочитам third person. Разни такива.
Обаче си ги игра, играя си ги и другите. И тая е една от най-добрите. Нарежда се доста напред. Иначе аз си имам някоя друга деца ми по-такива. На мен са ми интересни, по-ми харесват. Които не са добри колкото дума, но пак си имат някакво специално място. Имаше едни игри за Ридик. Аз доста дълго време се каних да изиграя втората. Играл съм ги, отчасти съм ги играл. Мисля, че първата съм минавал даже до края, като бях по-малък. И тя е такава... First person е. И двете игри са first person. Ма са малко по-странни. Не много хора също ги знаят. А пък аз доста така... Поне тогава, като ги играех като малък, доста с добри приятни впечатления бях останал. И до ден днешен са ми така при сърце. Хора, това беше Doom 2016 на Nightmare Difficulty. Благодаря, че гледахте. Идвайте, гледайте пак, пишете коментари в чата. Просто идвайте и се забавляйте. Благодаря още веднъж, че гледахте. И чао за сега!